се разминава и 1-0! 1-0! Браво, 80-та минута! Минутата, която чакаме толкова дълго време. Ливърпул, ЦСКА Септемврийско знаме 1-1. Продължителното надмощие се увенча с успех, макар и след малка грешка на ливърпулската защита. Младенов, 80-та минута, 1-0. Виждате топката как безпрепятствено влиза в мрежата на Гробелар. Йончев към Велков. Много добре на Томанов! И 2-1! Отлично! Браво! Да вярваме или да не вярваме! 2-1 за ЦСКА Септемврийско знаме в 101-та минута на матча. Прекрасно изпълнение на Безински, струва ми се, не мога да ви кажа в този клуб от играчи. Ликува стадиона. Ето повторението. Велков центрира. В този момент няма значение кой е автора на гола. Важното е, че е 2-1 за ЦСКА Септемврийско знаме.